Организаторите на благотворителния базар са от студентския съвет към Софийския университет Свети Климент Охридски. Сега снабежаването на празниците е обикновено студентски съвет като група доброволци, които винаги се чудим какво да направим, как да помогнем на хората около нас, на обществото като цяло, на студентите, на колегите. Организираме две събития. Едното от събитията е това, благотворителен книжен базар, в който всички средства отиват, както казахте и вие, към българската Коледа. На базара всеки можеше да закупи книга срещу символичните суми от 2, 5 и 10 лева. Мисля, че е прекрасна инициатива както за самите студенти, така и за каузата, за която те се борят. И се надявам да пожене страхотен успех. И хубаво това преизползване на книги, подаряване от един на друг и да, всъщност е доста по-достъпно, нали, отколкото да се купуват постоянно нови книги. И да, според мен е доста добра инициатива. Събитието е част от поредицата инициативи на студентите от Софийския университет, които през пролета успяха да съберат повече от 30 000 лева за помощ на бежанците от Украина.